Рака не е една диагноза. Когато говорим за рак, на първо място трябва да определим органа, откъдето започва този процес, но диагнозата рак се поставя под микроскоп. Освен определянето на хистологичния тип, е изключително важно да определим молекулярната диагноза на това заболяване, да определим неговите подтипове, тъй като това има значение за неговото лечение. Именно тук персонализираната медицина помага с биомаркерите, които ние откриваме в туморната тъкан. Нека да дам следният пример. Карцинома на гърдата. Той се разделя на няколко подтипа. Има значение дали е хормонално чувствителен, дали естроген и прогестерон рецепторите са положителни, дали е HER2 положителен. Има значение дали е тройно негативен, ако всичките тези маркери са негативни. Има значение какъв е пролиферативният индекс. За всичките тези видове карцином на гърдата ние имаме различно лечение. Или да кажем още един пример. Ракът на белия дроб. Не е достатъчно да знаем, че той е дребноклетъчен. Всички сте чували това, дребната клетка, или недребноклетъчен рак, плоскоклетъчен или аденокарцином. В днешно време ние искаме да знаем този аденокарцином или плоскоклетъчен карцином дали има активиращи мутации. Т.е. това са маркери, които ние изследваме в тумора, които определят прилагането на таргетна терапия. Нещо повече, ние определяме маркери, които казват дали тумора е подходящ да бъде лекуван с имунотерапия. Тоест, дори диагнозата аденокарцином на белия дроб вече не е едно и също нещо. В днешно време искаме да изследваме задължително EGFR мутациите при рака на белия дроб, ALK мутациите, PDL експресията, искаме да знаем ROS мутациите, вече говорим за RET, за MET, за друг вид мутации, които по някой път се свързват с резистентност при тези заболявания, но тази информация ние искаме още в началото, когато е поставена диагнозата, защото по този начин можем много добре да структурираме избора на лечение, дали да бъде само таргетна терапия, дали да бъде химиотерапия, дали да бъде комбинация на имуно с химио или само имунотерапия. Тоест, този персонализиран подход по отношение на диагнозата на тумора гарантира много правилно и точно лечение и затова в днешно време ние казваме, че рака може да бъде лекуван. И ние правим това в ежедневния си избор при всеки един от пациентите, не само с рак на белия дроб, не само с карцином на гърдата. При карцинома на дебелото черво също има маркери, които използваме още в самото начало на поставяне на диагнозата и те помагат, особено когато пациентът е в четвърти напреднал стадий. Това са KRAS мутациите, които определят какъв вид таргетна терапия да добавим. Микросателитната стабилност или нестабилност на тумора, това е изследване, което определя ползата от добавянето на имунотерапия при тези заболявания. Или това, което е важно да знаем в днешно време, че генетичните тествания на тумора имат ключово значение за определяне на избора на лечение при тези пациенти. Това нещо се прилага, използва се, достъпно е. Може би до някъде проблема е свързан с плащането, тъй като част от тези изследвания не се покриват от касата, но когато имат значение за избора на лечение, те трябва да бъдат приложени, за да можем ние действително да приложим най-правилното лечение при конкретният пациент. Генетичните тествания са нещо, което определя избора на лечение и още един важен факт, който има значение за това да бъде правилно лечението, индивидуалните особености на конкретния човек, при който се е случило да има това заболяване, т.е. придружаващите заболявания, неговото състояние, ако искате дори и претенциите. Това има значение за избора на лечение, защото в днешно време ние разполагаме както с венозно приложение на лекарства, цитостатици, таргетна терапия или имунотерапия, ние разполагаме и с таблетъчни форми. Разбира се, че основното нещо, което дава най-тежката дума за избора на лечение, е тази молекулярна генетична диагноза на тумора.